Здравейте, приятели, сега ще разкрием мистерията в Ботевград, за която научихме от господари на ефира. Нека видим и част от видеоматериала. Те са навсякъде. Там, където най-малко ги очакваме. Знаци, които ни отнемат предимството. И то в нищото. Нелогични и причудливи триъгълни. Всички се питат защо на произволни места в града е поставен триъгълен знак, наподобяващ на триъгълника на илиоменатите. Сега ще ви докажа. Погледнете тази снимка, тя е направена в Ботевград. На пръв поглед тунел, който води към някакво старо катакомби от 1 век преди Христа. Но вижте всъщност какво се крие вътре. Съвсем модернизирана база на илиоменатите. Доказахме, че там има илюменати. Но има и второ доказателство. Вижте какво приказва тоя папуняк. Смятате ли, че в Ботевград е възможно да има илюминати? Що да не е възможно? Възможно. Доказахме, че там има илиоменати. Айде, чао ви!